Здравейте и добре дошли в исторически парк Неофит Рилски, както казват, че се нарича. Ето, че дойдохме до тази част, където аз си събух обувките и влезнах в тревата. Защо? Защото виждам, че там има някакви юрти, някакви селища, но понеже няма гид тук, за да ни разкара и да ни обясни какво да правим и какво да виждаме, а ние решихме, че ние сами ще сме си гитове. И понеже момчето там на един макет при влизане ни обясни това и онова, какво трябва да се види тук, аз поех на собствените си плещи разхождането из парка и намирането на всички отделни обектчета по схема. И така, няма табела на това нещо, обаче изглежда като плевня, където подобна на плевнята, където се е родил Исус. И много е тясничка е тази тук, много е тясничка. Сигурно е където става самото раждане. Не, тук. Това е с стрели и лъкове. Така, значи не е раждането на Исус. Тук има едни мъже с шалвари, които видяхме. Ето един мъж там е седнал. И правят нещо с лъкове. Съм сигурна, че стрелят с лък. Обаче, кой да ти го покаже? Кой да ти го разкаже? Кой да ти го демонстрира? Ти си тук оставен на произвола на съдбата да правиш каквото си искаш и да се оправяш сам. Така че... Стреляйте с лък. Стреляйте с лък. Това ли е? Ти стреляй с лък. Не знам, обаче тук има лъкове. И господина сега тук се взе кошничката с лъковете. Може би ще ни покаже нещо. Може би това е входа. Предполагам, изглежда така. Има стрелба с лък 10 лева. Archery 10 лева. Урок по стрелба с лък 30 лева. Аз не искам нито да стрелям, нито урок. Пък може пък да стрелна един път, да. Що да не? Здравейте! Здравейте! Мерси. Здрасти на нашия YouTube канал. Здравейте! Добре дошли на бойното поле. Бойното поле. Мога ли една стрелба с лък? Щом така ще ме молите, ще ви дам. Да, мерси. Една стрелба с лък или една стрела? Понеже то от една стрела малко не може да усетиш магията. Така ли? Хубаво е някой стрела да направи човек, за да усети какво е стрелбата. Това сега сме. И там на последната мишена ще отидем. Сега ще взема един лък. Супер. Звучи интересно. Сега да видим какво ще се случи. А вас кой ви е учил да стрелят с лък? До голяма степен сме самоуки, след това вече нашите началници тук, които са, основателят на школата, Милен Петров, и просто много практика, четене на книги, исторически възстановки и така нататък. Просто се запознава човек и в един момент стават на самообучение, защото не ти е нужен треньор, който постоянно те гледа, ти се знаеш грешките и вече работиш сам върху себе си. Понеже при стрелбата не ти трябва партньори, е по-лесно само да напредваш, когато имаш хубава основа. Вижте какво прави, той се обира стрелите. Да видим, това е лъка. Да, това е исторически лък. Като модел е исторически, просто е със съвременни материали, защото издържат повече. Така, първо, при стрелбата с лък най-важното правило за безопасност е никога да не пускаме без да има стрела. Всичката потенциална енергия, която се насъбира в раменете, когато опънем, ако няма стрелата да се предаде по нея, всичките вибрации удрят в рамената и много често се чупи лъкът, деламинира се или най-малкото откача се тетивата и се обръща наобратно.
което си е опасно. А самите лъкове, когато не е натлегнат, подкачваме на тетивата, раменете се обръщат назад. И не се стреля по този начин с тях, е така. Оттам идва и силата им, тази рефлексия, която имат. Не е просто една арка, а са две. Тоест две работни ramена, това се получава като лостова система и много по-успешно, много по-бързо предава кинетичната енергия на стрелата, което им позволява да са по-къси и да се стреля от гърба на коня, което западните лъкове го няма, защото не са имали такъв вид конница. Конница, която да има стрелци. Заставайки към мишената, с рамото към мишената, за да може да използваме разтигът на ръцете, различно от стрелбата с пушка. Не се целим тук срещу лицето, ръцете минават отстрани. Това е хватът, най-простия хват. Спокойно може да стоите по-наблизо. Само с върховете на пръстите, за сглавничките. Това, което не трябва да правим, е да защипваме стрелата или да хващаме с цяла ръка. Стрелата трябва да е леко свободна, защото ако направя едното или другото по време на опън, опъвайки, събарям стрелата. И когато е леко свободна, тя вече просто си стои. По същата причина я държим лъкът не напълно изправен, а леко наклонен. Минимално. По-лесно стои стрелата там, защото в историческите лъкове нямаш никакви помощни средства и единствено разчиташ на своята опит и техника. Няма прицелване по начина, по който ние го познаваме, просто трябва много практика. А да попитам сега, тия два пръста са винаги около стрелата? Не, тях само придържам, докато хвана тук, за да не ми играе стрелата нагоре-надолу. Придържам, хващам, пускам. Пускате ги. Добре, като опънете лъка, това нещо няма ли да ви нарани ръката? И да я нарани, това е част от змеята. Не, понякога се случва, тези са с пластмасови пера, защото по-прости са като стрелите. Гума? Да, тези са гума, аз стрелям с истински пера, но съответно, нали, тези стрели са за състезания малко по... Това е истински пера вече. Да. Това е черно и червено. Ясно. Да. После ще ви демонстрираме с тях. Тези са дървени, по състезания задължително трябва да използваме дървени стрели. Ето, това е направено като кожа. Това е от агнешка кожа, да. Кожа. Това си е точно по възстановка на колчаните, които са ползвали едно време българите и други народи също. Смятай. Един колчан е събирал 20-30 стрели, често в войната има още един резервен колчан. И когато свърши колчан. Колчан. Да. Това е стрел. Това е колчанът, да. Добре. Се върнем сега малко на стрелбата. Опъвайки ръката, която дърпа и ляга тук върху челюстта. Важно е да се допира траване, прикладване, за да може всичко. Ръката, раменния пояс, другата ръка, погледът, стрелата, всичко да се събира в една точка. И тогава на теория, където гледаме, там отива. Гледаме си само мишената. Да. Вие винаги ли можете на десятката? После ще видим. На тая мишена не стрелям, понеже ми е по-силен лъкът и ще се чупят стрелите в тази мишена. На малко по-далечна и после ще се опитам да оцеля шишето. Шишето? Ето. Чакай, там. Шишето, което виси. Виждаш ли шишето? Това са 30 метра. Исторически 30 метра се води близка дистанция. Точна стрелба се води до 120 метра. Ако просто търсиш далекобойност с исторически лък с неговата сила, може да достигнеш 400-500 метра. Просто да достигне стрелата, като рекордът е към 820. Но това си единичен случай с улекотена стрела. От тук до крепостта колко метра е горе? 100 и нещо. Вие можете ли да 100 и нещо? Да хвърля стрелата, да. Въпросът е каква е точността там. Тогава вече трябва да изчисляваш и вятърът. Врагът също може да се движи, така че... Да. Сега искате аз да опъна лъка и да се опитам в тази мишена. Да, да почнем с тази, аз ще ви навигирам, ако се справяме, може да минем после и на задните. Само ще дойда тук да помагам. Да, хващаш се така лъка с цяла ръка. Въжете с трите пръста, показалецът над стрелата. Така. Дигаш този лакет. Стрелата и предмишниците трябва да са винаги на едно ниво. Сега опъвайки върховете на пръстите и предмишниците лягат отдясно на лицето. Дърпаш смело. Още дърпай. Още много трябва да опънеш. Не е като пушка, пръстите минават почти до ухото, трябва да стигнат. Минават покрай лицето. Дърпай смело, лъкът носи. Пускам го. Не, дърпай. Гледай само мишената. Фокус. Дърпай смело. И вдишваш малко. И после като пусна пръстите ми, къде отиват? Там се остават. Yes!
В началото е нормално малко нагоре да бият стрелите, това сега ще го коригираш. Малко нагоре. И ще имаме и център. Ма аз изобщо не се целих, дори аз викам, чакай аз дали изобщо го държа както трябва. Инстинкт. Хората използват лъкове от около 60 000 години. Трябва да са винаги по животни, движещи мишени. И самият мозък много добре ориентира тялото според нещото, което ние гледаме. Имаме го заложено, да. Малко или много имаме го заложено, с правилна подготовка, добър треньор, правилно отношение към стрелбата. За половин година можеш да станеш състезател по историческа стрелба и да си, що горе добър. Нали това е добри условия? Да пробваме пак. Так. Дигай лаките. Сега дърпай още. Дърпай смело. Още. Отвори очите. Малко по-надолу ръката. Коя? Е тази. Хоп. По-надолу. Така. Аз не съм в мишена. Виж като те пусна, отиваш нагоре. Е, тук ти е центъра. Сега вдигна пак нагоре. Ето. Къде отиде това път? Ако трябва да го обясним физически, държим лъкът на нивото на очите спрямо мишената. Значи, гледаме, виждаме ръката и мишената. Обаче ръката, която опъва, тя не стои на нивото на очите, тя е по-ниско. Това прави ъгъл, който кара стрелата да излети по-нагоре. По-нагоре. Моята стрела по-нагоре ли отиде? Мина над мишената. Мина над. Този път мина над. Разбра ли сега? По принцип първият изстрел е най-лесен, когато нямаш някакви натрупани грешки, нали, предубеждения. След това хората малко развалят стрелбата след първия изстрел и после пак задобряват. Един аха момент и схващаш принципа какъв е. Това сега ще видим третата. Мерси. Да видим сега обаче, аз мога ли сама да си я позицирам? Рано или късно ще успееш. Браво. Дишваш докато опъваш. Чакай сега. Значи, това трябваше да е леко по-надолу ли? Да. По-надолу. Пак ще прескочиш, така? Пак ще прескоча. По-наниско. По-наниско. Хоп. Ей, прескочих! С ей толкова! В последния момент дигаш. В момента на пускането, с тази ръка, която дърпа ти, издърпваш надолу. Това ти създава. Да. Трябва тънк, просто да остане там. Ясно. Обаче нито един път не усетих жулене тук. Нито един път не го усетих жулене. Това е добре. Значи не е проблем явно. Аз се опасявах от това нещо. Добре, ако искате вие да ми покажете. Добре. Но с моят лък. Вие как се казвате? Божидар съм аз. Да. Нещо някъде да ви намерят хората в някакви социални медии. Моля? Имате ли социални медии? Да. Инстаграм, Фейсбук. Инстаграм, Фейсбук. Как да ви намерят? Божидар Лалев. Лалев. Добре. Лесно ще ме познаете по снимките. Личи се, нали? Да. Вие сега с тези истинските. Да. Аха. Не са възстановки точно на стрелите, но се доближават максимално, с разликата, че стрелата върхът е тренировачен, не е боен връх. А това сега какво е? Това е пръстен. Сега ще стигнем до там. Ние стреляме по малко по-различен начин, защото стреляме и от гърба на коня. И номадските народи ползват такива пръстени, които отнемат тежестта от лъка. Този лък е доста лек, т.е. 10 кг сила на опън. Да, той е като перце. Лъковете в историята са били с между 35 и 50 кг условно сила на опън. Това е тежест, която трябва да изтеглиш и тя стои върху палецът в нашия случай. И това трябва да има нещо, което отнема тази тежест, за да помага с прицелването. Слагайки стрелата от лявата страна, за нас няма прекалено много време и когато си на гърба на коня, като завъртиш, нямаш стабилността, че стрелата ти ще остане там. Но това, което са измислили номадските народи е много по-бързо и удачно според нас. Тук ти е колчанът, ти яздиш, дърпаш, по-бързо става отдясно, штрак и палецът влиза тук. И сега тази част на показалецът, хващайки, леко притиска стрелата навътре. Не я държа, съвсем леко просто я притискам към дръжката. Хоп, ей това нещо. Към и тази дръжка? И в момента, на където я завъртя, съм много по-стабилен. Мога да разчитам, че стрелата няма да падне. Да. При нас стойката е малко по-фронтална, защото в българската армия не е имало ти си само стрелец, ти си само фехтоваш, нали ти си конник. Един воин трябва да може да изпълнява всички функции, да борави с висок набор от оръжия. И затова техниката малко се препокрива между всичките. Дали ще сечеш с сабя или ще стреляш с лък,
началото си по-фронтално застанало, просто реопанът може да се извърта. Бутилката. Много близо. Трябва малко да калибрираме. С дървени стрели е малко по-трудна стрелбата, понеже няма напълно еднакви две. Почти. Това беше близо. Все там някъде, ама... Тази вече са страни. То стъклено ли е? Не. Пластмасово и ще остане вътре стрелата, ако влезе. Това беше! Мрежата не винаги спира стрелите. Когато е по-силен лъкът... Влязох си през мрежата тази. Добре, а в мишената? Или? Тя ще се щупя в мишената. Точно е така. Вау! Браво. Шит, не остана една. Само една остана, да видим. Да видим. Този път не става. Почти. Понякога от 10 серии една не влиза, друг път 4 влизат една след друга, няма ни гаранция. Да, но пък мишената я ударихме в десятката. Той. Може и вие да пробвате по тая мишена. По тая далечната? Може и по шишето да опитате. Късмета на начинаещия често се усмихва. Стига. Няма да стане, мисля, но по тая далечната ще пробвам мишена. В шишето няма да се пробвам, защото е много далеч за мен. Аз нямам такъв силен опън. Я да видим. Да пробвам ли? Всъщност имате обаче. Имам. С този лък, въпреки че е детски, то хубаво е човек, т.е. за начинаещ, нали? Хубаво е винаги опънът да е еднакъв. Винаги да е ръката, която хубаво да е на едно място и просто от тук вече не мисли колко дигате. Чак до толкова ли да го пребера към ръката? На теория най-правилно е да се показва само върхът на стрелата тук от дръжката. Добре. Мале, смятай какъв урок. Само че от лявата страна стрелата. Тоест от другата страна. От лявата страна. Да. Това е важна подробност. И тук трябваше ли? Тук е така трябваше. Хващаш малко по-нагоре с самата дръжка. Стрелата трябва да излита от най-тънката част на дръжката. От най-тънката част. Сега беше. Не защитваме. Държим лъжето, да. Малко по-стабилна стойка. Смело дърпаш, отвори очите, изправи малко лъкът. Дърпай още, вдишваш. Малко парабола. Надолу ли трябваше? По кое целим? Мишената. Нещо такова. За малко. Близо бях, близо. Близо. Някъде е така до края на квадратното минах. Много накосан. Ами да, все много. пак, ако има отсреща 1000 човека, се някой ще падне, така че. Да, наистина. Ако бяха се наредили в редица, ще Последен опит? Последен опит. А в тая мишена мога ли? Може ли просто тя същата като тази? Да. На същата дистанция? Нека пак. Добре. Да речем. Thank you. А вие, господине, няма ли да се пробвате поне един път? Надолу. Пак отгоре. Пак отгоре, ама беше съвсем малко. Пробвай се ти. Добре. Стрелата беше в средата на мишената, просто мина отгоре. Нали това е проблемът за височината? Беше в средата. Ами, сякаш беше малко малко по-надясно от средата, но да. Чисто за пред камерата да речем, че е в средата точно. Да. Само не Аз пускате от без около 20-30 години не съм държал такова нещо.
Ама ти си стрелял? Да, ти имаш опит. А и стрелбата, която сме правили като деца, е много по-различна от реално, нали, истинската стрелба и съвременната олимпийската стрелба пък е доста по-различна от историческата пак. Така че хващаш лъка точно по средата, т.е. малко по-нагоре, така. Штрак, трите пръста. Как беше? Да, това със защипването инстинктивно му идва на човек да го направи, но в исторически контекст няма как да стане, затова е грешно. Понеже 50 кг не може да ги защипиш. А иначе е така ли? Хващаме само въжето с трите пръста. Попълваме тетивата с стрелата, не трябва да имаме контакт. Тия два пръста са отгоре и отдолу на лъка, да, без да хващаш стрелата изобщо. Точно на първата фаланга. Ай те. Не, служи без безименния. Само опъваш това. Така ли бе? Не. Да. Не. Без този пръст. Слагаш безименния също. Тук? Не, вътре. Да закачи. Не защипваш стрелата. Тя е свободна. Дигни лактя. Тя е хоризонтална. Хоп. И сега опъвайки, върховете на пръста лягат отстрани на ръцето. Трябва да си изпъват. Дърпай. С гръб дърпай, не с ръка. Плешката изтегля. Така. Още. Пускаш. Дясната ръка дигни по-нависоко, малко към челюстта. Така. Когато решиш. Да. Почти. Началото е особено, да. Почти. Затова идеята е да си максимално близо до лицето, за да можеш мислено да начертаеш траекторията на стрелата и да сочите в една линия. Допри ръката до лицето сега. Не си. Пръстите трябва да легнат там. Пръсти, които платят. Така, по-надолу дай. Още малко надолу. Стрелата надолу. То път вече край. Забия. Браво. И ти имаш една точка и аз имам една точка. 1-1 сме. По задната? По задната? Дай да видим по задната. Следващо ниво. Имаш попадение. Тук вече... Там ще е на късмет. Сега ще видим. Какво? Къде отиде? Слама. В сламата. Над него. Зад него, да. Над него. Той просто опъва по-силно и затова прави по-малко парабола, но въпреки това стрелата минава отгоре. Да. Ще взема един меч. Продавате ли мечове? Продаваме. Аз това правя, това на другото занимание. Правя сами мечове. Сериозно? А този камшик какъв е? Мога да демонстрирам. Да. Вие сте многостранно развита личност. Ами като започне човек с тези неща да се занимава и открива цял нов свят, модерният свят постава скучен и иска да се живее в А как открихте тази работа? Покрай исторически парк, запознах се с проекта, инвеститор съм тук, идвах на обиколки, видях хората, че се занимават с това нещо, опитах и в момента, в който се облякох с българските дрехи и припазах един меч, имах такъв аха момент, който разбрах, че с това ще се занимавам. А в какъв размер е вашата инвестиция? В какъв размер? Трябва на няколко пъти. Към 60 000 някъде. Сравнително малко сравнение. Това значи, трябва да получавате сега дивиденти от печалбата или как? Ами да, когато паркът започне да на печалба, трябва да получаваме. Дори да не получаваме, каквото и да стане, нали, аз съм повярвал в проекта и не го направих толкова за печалба, колкото това нещо трябва да се случи, трябва да го има. Рано или късно ще се получи добре. А от колко време е отворен парка? 5-та година. Мисля, че 2019 отвори, да, 5-та година. И отива ли на печалба? Ами този месец имаме 3 или 4 пъти повече хора, отколкото миналата година март месец, така че работите почват да се получават. Браво! Имаше голям проблем с туризма в глобален мащаб, нали, заради пандемията и войната и така нататък, но сега вече почва да има раздвижване. А всички, които работите тук ли сте инвеститори също? Не всички. Който... Значи вие и заплата, и печалба потенциално. Потенциално, да.
Все още не, се надявам скоро. Смятай. Виж колко интересно. Ами, благодарим, че ни гледахте. Гледайте трета част, където ще покажем нещо друго в парка. И оставете ни коментар да кажете какво мислите или ако имате някакви въпроси. А пък господина сега ще ни покаже следващото си занятие, което ще бъде в другата част. Гледайте ни. Бай! Чао!